Вие сте с поредния епизод на Историята оживява, който, както добре може да видите, е малко по-различен, по-различно начало от предишните епизоди. Причината е, че днешното предаване ще е посветено на Димитър Списаревски, като имаме един изключително специален гост в нашето студио и всъщност поради тази причина започваме и по този малко по-необичайен начин. Посрещаме господин Дянко Махов, който е ветеран от Втората световна война и ще ни разкаже повече за личността на капитан Димитър Списаревски от първо лице. Но преди разговора с него в студиото ще ви представим филма, който подготвихме, а останете пред малкия екран, защото ще си заслужава. Българската авиация оставя паметни страници в световната история, а едно от най-ярките имена в нея е това на Димитър Списаревски. Той се ражда през 1916 година в Добрич и е кръстен на чичо си, загинал в Междусъюзническата война, убит от сърбите като парламентьор. Само три години по-късно Южна Добруджа за втори път е откъсната от България и заграбена от Румъния. Баща му, финансов инспектор в общината в Добрич, има хубава работа и добра заплата, но поръчва в кръчмата да изпълнят българския национален химн «Шуми Марица», за което е уволнен и изгонен от страната. Цялото семейство напуска Добрич и се спира чак в Лом. Димитър расте като буйно момче, което обича лудориите и рита топка по цял ден, но и уроците му се отдават лесно. Колкото по-голям става, толкова по-неудържим е той. От дядо си научава за българската история, за родния Добрич. Любимец му е подполковник Калитин и героичната защита на Самарското знаме. От дядовите разкази Димитър израства като убеден родолюбец. През 1931 година цялото семейство се установява в София. Димитър учи в елитната Втора Софийска мъжка гимназия, в която има кръжок по авиация. Тук заплантява мечтата на младия добруджанец към небето, а новият му идол е летецът Христо Топракчиев, загинал при обсадата на Одрин. Заради твърдите си разбирания по националния въпрос, понякога на Димитър се случва да влезе в юмручна схватка с някой съученик римсист. Атлет, хубавец, отличаващ се с огромно родолюбие, Димитър е избран за знаменосец на гимназията. Отличен гимнастик, пловец и футболист, занимава се с борба и бокс. От 1933 до 1935 година е футболист на Левски София. Записва се във военното училище, но уставите и дисциплината не са по вкуса му. Все тича към игрището. Спортист, веселяк и добър другар. Той става любимец на съучениците си, които го наричат Спайч. Проблемите му с дисциплината растат и той е изключен от военното училище. Според едни, защото е заловен да преписва на класно, а според други, че прескача оградата, за да се види с момиче. Спайч е изпратен да си доискара военната служба в обикновена казарма. Но на традиционния военен парад на 6 май, с маршова стъпка той се спира пред цар Борис III и му връчва писмо с молба да бъде възстановен като юнкер. След 5 месеца Спайч действително е върнат във военното училище, макар и да учи с по-малките. Стиска зъби да понесе омразното маршируване и копаене на окопи и едва дочаква да бъде разпределен за летец. Избор, който той отдавна е направил. През 1938 година Спайч, заедно с още 14 българи, е командирован в Германия във военно-въздушно училище. По време на опасното обучение загиват трима български кадети. Все пак Списаревски лети непрекъснато и е щастлив. Той избира да стане пилот на изтребител и дори побеждава германския си инструктор в тренировачен въздушен двубой. Отдих от строгата дисциплина и огромното напрежение, Спайч намира като бухемства в кабарета и бирхалета, а веднъж дори напредашва петима германски лекции. За всеобща изненада, не е откомандирован в България.
дори не е наказан. След едногодишно обучение в Германия, Списаревски се завръща в България като изграден летец. Става подпоручик, след това и поручик, но продължава да има проблеми с дисциплината, което значи и с началниците си. Нерядко причинява повреди по самолетите при рискованите си маневри. Както той заявява веднъж на един сухоземен началник. Да, счупих колесника, защото аз летя. Вие не можете да го счупите, защото не можете да летите. Но и началниците знаят как да го накажат. Да не лети за определен срок. Все пак Списаревски е един от избраните през 1941 година да се обучи на модерните изтребители Messerschmitt 109. Германският инструктор му заявява, че ще бъде свален още в първия истински въздушен бой, тъй като действа воден от емоциите. Списаревски обаче нееднократно казва: «Как ще се бия, аз сам си зная». Спаич не бяга от конфликтните ситуации и определено има позиция по актуалните въпроси на деня. Той измъква от ръцете на полицаи арестувана еврейка насред София и публично заклеймява антиеврейската истерия. Неведнъж ругае германците за тяхната надменност. Нищо, че са съюзници. Не крие мнението си, че обявената символична война на САЩ и Великобритания е грешка, защото когато вражеските самолети се появят, политиците ще се крият по мазетата, а летците ще поемат своя кръст. Военните пилоти имат определен ореол в обществото и често им се прощават някои волности и нарушения на реда. Но Спаич се отличава дори от най-буйните си колеги. Заради неподчинение и остър език, той е разжалван отново до подпоручик. За кратко време на няколко пъти е преместван от едно летище на друго, в резултат от скандали в заведения, при които той използва и силата си. Веднъж Плевен набива абитуриенти насред бала им, защото вместо да пеят български военни маршове, слушали модерни чуждестранни мелодии. През есента на 1943 година започват вражеските бомбардировки над София, а Списаревски принудително стои на земята. Той посещава пострадалия квартал Хаджи Димитър и е покъртен от тежките поражения и страданието на хората. Спаич иска да се хвърли в бой и молбата му да бъде командирован при воюващите е удовлетворена. На 20 декември 1943 година 60 летящи крепости Liberator B-24 с охрана от 50 изтребителя Lightning се насочват към София. Българските изтребители са многократно по-малобройни. Отбранявайки небето над столицата, в първия си и последен боен полет Списаревски сваля една и се врязва със самолета си в друга летяща крепост, като сваля и нея, но загива и самият той. И до днес се гадае, ранен ли е бил, мунициите ли е свършил, че прави жива торпила. Целта на Списаревски обаче е постигната. Американските бомбардировачи не успяват да спуснат смъртоносния си товар върху столицата. Самолетът на самия Списаревски пада в околностите на София и само по сребърната веришка с кръстче разпознават овъгления труп на летеца. По този повод Радио Лондон излиза с обръщение. Български летци, ние знаем, че сте храбри и сте готови да браните до смърт своята родина. Но няма смисъл да се блъскате в нашите крепости, защото вие сте малко, а ние сме хиляди. Ще последват нови бомбардировки, нови подвизи на българските летци и нови жертви. Но Списаревски остава в българската история със саможертвата си, а едва на 27 години. След 9 септември 1944 година, новите властници се страхуват точно от родолюбието и името на Списаревски целенасочено е обречено на забвение. В наши дни махалото е направило поредния си ход и различни групи се опитват да си присвоят Списаревски. Няма нужда обаче да се излъсква образът му от всяка реална или въображаема прашинка. Да, той не е бил безгрешен, както никой от нас не е, но е загинал в името на идеята, в която е вярвал. В България. Лудата глава, както са го наричали, сам избира смъртта си, за да спаси от ужасна смърт сънародниците си на земята. И това е повече от достатъчно.
за да сведем глава пред паметта му. Скъпи приятели, връщаме се обратно в студиото. Няма да е пресилено, ако кажем, че този момент, който в момента се случва, е може би най-емоционалният, който сме имали от началото на предаването, защото ние наистина имаме в момента среща с историята. Среща с един човек, който е преживял онези времена, които днес изучаваме и пред които днес сваляме шапките си в знак на почет. Със сигурност е най-емоционалният момент, докато гледахме видеото с Марио, съзнахме, че всъщност срещу нас стои човек, който е участвал в тези сражения. Той се е бил за България, той е бил бомбардировач, така че за нас наистина е огромна чест и вярвам, ще се опитаме да пренесем това чувство и при вас във вашите домове. Здравейте, господин Марков. Здравейте, благодаря ви за поканата, която отправихте към мен, да кажа няколко думи. Много се радваме, че сте тук сред нас. За подвига на Списаревски, за мотивите на този подвиг и за завета, който той крие в себе си към бъдните поколения на България. Първият въпрос няма как да е. Срещали ли сте си с Списаревски? Имали ли сте контакт с него? Съвсем бегла среща в моя роден край, град Плевен, когато той беше инструктор в школата за изтребителна авиация в Долна Митрополия и живееше в Плевен. Той беше предизвикал едно скандално намесване според левицата в България, защото един от тези левечари, в последствие Римсис, се прояви, този човек носеше демонстративно коса дълга и водеше кученци. Това беше като символ на някакъв измислен протест срещу близостта на България по това време във войната и надеждите, че тази война ще даде обединение на българския народ. Той спира това момче, това е младеж, е той, даже студент, и му дава 50 стотинки и казва: момче, ако следващия път да вида с тая коса, аз ще те подстрижа. Върви да си подстрижиш косата. Като акт, който отхвърля една безсмислена и смешна даже в някои отношения. Така, този момент не искам да го задълбочавам, защото това е просто отговор на въпроса, който ми се зададе. Аз познавам обаче извънредно добре душевността на Димитър Списаревски. Имайте предвид, че когато той беше вече във първа мъжка гимназия, във втора мъжка гимназия и беше знаменосец на гимназията, той се свърза с българските националисти от Съюза на младежките национални легиони. Той напусна тази организация, защото влезе във военното училище. Но аз искам да подчертая друг момент в формирането на душевността на Димитър Списаревски. Той е роден в 16-та година, само няколко дни преди победоносната българска конница, командвана от генерал Иван Колев, освободи Добрич от завоеванието, хайдушкото завоевание в Междусъюзническата война, когато Румъния заграби неговото родно място и родното място на съвременна България, което е Добруджа на хан Исперих. И в този смисъл той носи проклятието и благослова на син на поробена, освобождавана, отново поробвана, отново освобождавана Добруджа, която е и символ на цялата историческа съдба на нашия народ, който е имал благословията или проклятието да сели и да оцелее на най-хубавото място на планетата Земя. А какви са били мотивите на Димитър Списаревски? Мотивите на Димитър Списаревски са великолепни, защото в момента на неговата саможертва това беше пред нещо, което се оспорваше даже от офицери. Дори, да не говорим за по-късните. Ма защо се самоубива той? Ма защо това не е безсмислица? Защо не оцелее да излети отново, да се сражава? Или ако не иска пък това? Не. Той има една друга мотивация в своята саможертва, която противоречи на всички саможертви, на които ние сме почти
да не кажа ежедневно, ама ежемесечно свидетели по целия свят. Когато саможертвата се върши от омраза и мотивите на тия, които се самоубиват, за да убият 10, 20, 100, ако може, души, омраза към хората и омраза към земята, на която обитават. Това е една коренно противоположна. Саможертвата на Димитър Списаревски е саможертва на любовта към поробената земя, Добружа, на страдащото отечество и същевременно обич към хората, които гинат под бомбите, които терористичната авиация, която беше станала основно оръжие на войната срещу Германия, на противостоящата коалиция, която беше за. Димитър Списаревски се самоубива на 27 години. Снажен, висок, както ви казах, знаменосец на гимназията. Щеше да бъде и знаменосец на военното училище, само че вече там тези неща са малко потушираха за професионалната подготовка, която той наистина положи всичко старание да я получи. Но той се самоубива в един момент, в който почнаха вече терористичните нападения над столицата София главно. Неговата саможертва има особения смисъл на саможертва от обич към хората, които долу гинат под бомбите беззащитни, и за да даде пример на своите другари, които вече почват да се боят, защото противника вече е с трицифрено число, идва да върши бомбардировките на София. И той избира смъртта. Това е избор на обичта към хората и към отечеството. Ето ме, на 27 години, чаровен, желан от девойките, желан от приятелите, от всички, които са с мене. Аз отивам и избирам смъртта. Избирам я, защо да ви покажа, че тя не е страшна, а но вие не дейте бре, така както аз ви давам примера, за да разберете, че аз я избирам сам тази смърт. Тогава по това време беше се казало от един от двама души, той бил в една негативно-критична оценъчна позиция на тези, които го говориха. Той не бил достатъчно опитен пилот. Ама той цапан му било стъклото на кабината, не е могъл да прецени разстоянието и се е блъснал без да го иска и тъй нататък. Този, който произнеси капитан майор Комбаков на останките, те бяха смешно важни. Не, това не бяха истински останки. Събрано малко пръст с малко укървавена пръст там, където беше паднал и Списаревски погубените от него хора при атаката. Да, и той каза, има народи, които, и аз го казвам за нашите слушатели, да чуят това, което казах под майор Комбаков при него, които нямат подвизи в своята история, които го измислят, които поетите и писателите и музикантите съчиняват такива подвизи, за да има нация. Ние, които имаме стотици, не хиляди на тази земя, на която живеем и която е обект на апетити към всички, които са вкусили от нейните прелести, ние сме способни да окаляме всички, за да защитим някаква си илюзорна истина. Без Ян Хус няма чешка нация. Без Джордано Бруно, без Вилхем Тел няма швейцарска нация. Това са думи на майор Комбаков. Те са продукт повече на литературно и музикално творчество. Затова аз идвам да пред това тези
Илюзорни останки, казват, ние не можем да ги правим. Той изгаря в своята саможертва. Запомнете обаче това име и го завещайте на бъдещите поколения, за да можат така да обичат, така да, да народа си, земята си, отечеството и хората на него, които живеят, че да бъдат, да бъде осмислен техния живот. На добър час! Това е завета, който го даде майор Комбаков на, квази погребение на останките на капитан Димитър Списаревски. Наистина, не много... само, че беха това. Той, левицата на България, замени името на улицата в родният му град, която беше веднага кръстена на негово име Димитър Списаревски. Знаете ли с какво име? С Народен съд, моля ви се. А да ви попитаме... Смениха Димитър Списаревски с Народен съд. Кощунство с новата история на отечество. Какво е чувството да се биеш за България? Тъй като вие сте чувството се бил за България. За... Той има много особени моменти. И аз преживях. Моя живот протече по зигзагите на тази епоха. Но може би най-драматична, най-трагична даже. Защо ние бяхме... Това е драмата на България. България беше принудително станала съюзник на Германия, влизането и в Тристранния пакт. Тя е друга тема. При друга тема аз мога да я развия и ще бъда достатъчно убедителен. Тук казвам само с няколко думи. Когато дойде заповедта на българското правителство, това стана на 8 септември 1944 година, когато вече Съветския съюз беше обмислил цялото време траяние до тогава. Той, ние стоим като неутрални и те признават нашия неутралитет. На 5-ти обявяват война, на 8-ми вечерта нахлуват в България червените войски. И тук по това време нас не веднага пратиха на фронта да се бием срещу нашите учители. Аз тук не влизам в политическа оценка на хората, които за политиката отговарят други хора. Като войник на България, като човек, който се учеше от техната военна наука, летеше на техни самолети, хвърляше върху тях, хвърляше бомбите, които бяха техно производство. Защо го правихме без да... Няма нито един... Запомнете, приятели млади, на днешна среща. Запомнете, нито един случай на дезертьорство при тази драстична промена на обстановката на 9 септември, когато Червената армия нахлу и възстанови едно порочно правителство на власт. Защо? Защо така ние бехме верни на той? Едно, че ние вече знаехме, че Германия губи войната. Ние не можехме да дадем друг обратен ход на събитията. Едно. Но друго, което беше много по-важно. Ние искахме да нашите действия да получат една оценка при мирната конференция, която ще предстои и на която конференция България ще да бъде зачетена като съвоюваща за края, за да се ускори тази агония, която преживяваше хитлеристка Германия под водачеството на този човек, който беше една особена личност, друга тема е тя. Но тук ние защитавахме и престижа на нашите командири. Никой не отбелязва години наред, никой още не отбелязва, че полковите, въздушните полкови на България се командваха за втори път след 85-та година на предишния век, на 19-ти век, от капитан. Полковник Недевски в затвора. Грози го смъртно наказание. Полковник Карайванов на Штука полка командира, става капитан Карайванов. Командират на полка зад решетките на затвора. Да, Йончо Йоневски командира на 5-ти бомбардировачен полк, значи ето второ и ето
Аз бях участник в, и командир на самолета. Йончо Йоневски заплашен от смъртна присъда. Ние воювахме професионално издържано, без да влагаме чувства, но изпълнявайки дълга си. Аз съм седял и съм гледал бомбите да попаднат в разположението на германската батарея, която обстрелваше нашите позиции пред Команово, пред тогавашното в Македония. На тъй наречената отечествена война, която беше всичко друго отечествена. Ние воювахме тогава фактически, за да я предадем на българомразците и изменниците народното си майчено мляко, каквото бяха тези, които вземаха и които унищожиха значителна част от хората от Вардарска Македония, които бяха с българско чувство, с българска воля и с български сърца. Но тия трагични моменти, млади български патриоти и специалисти в своята област, намирайте техният смисъл в съвременното общество. Това не мога да не свърша с това, което е фактически служи и като завет на Димитър Списаревски. Не бойте се от смъртта, когато сте готов да служите за живота на хората. Вие ще живеете дълго. Ето вие, млади хора, които днеска ме слушате, може би не повече ще мога да ви срещам, защото аз си отивам. Но вие можете да извършите в следващите десетилетия на вашия живот с обич към хората, без омраза към никоя страна, към никой народ, но с волята да устоите до достоинството на българското гражданство, което е най-великото, за да има величие отечеството, на което сте синове. На добър ви час в това. Благодаря ви, господин Марко, за това, което ни представихте. За нас е огромна чест. Наистина, искаме да ви изразим на ръка от вас с нас. Да, и аз някои неща ги вие така малко... Вие останете с програмата на BIT и бъдете с нас следващия път. Ами...